Очаквайте в предаването Брандовете на България, основателят и организатор на Деня на Африка в България, Албена Джонс. Нейната теория, обратно към първичното, показва, че сега не е време за съревнование, а за сътрудничество. Ще разберем какво стои зад проекта Деня на Африка, какви са общите междукултурни единици между България и Африканския континент, както и защо теорията, обратно към първичното, носи изключително много позитиви на съвременния свят. Трудно ли е в България жена да прави бизнес и да учи останалите? Ще разберем в петък от 19:30 часа, лично от нашия гост Албена Джонс, само в предаването Брандовете на България с мен Мария Василева. Само по ТВ1. Гледайте ни!